Здравейте, мои млади падавани. Аз съм Доги и имам една така леко неприятна новина да ви споделя. И тя е, че нещо стана вчера, докато играех на текита Света ми стария. И той се преба и неща ми го лоудва. Та почнах нов свят. Това ще го изтрия. Почнах нов свят. И се паднах на хубаво място. Пак в някаква джунгла, но до джунглата има блато. А блатото ми трябва за каучукови дървета. Така че тук в този свят ще успея да се развия много по-добре и много по-бързо. А и точно и до мен има нефт, което е още по-якото. Има и оцелотия там, виждам оцелот. Ще, като набара малко връвчици, ще си направя. Бе, като цяло стана след Геф, вижте тук. Огромен океан. Просто натам аз нищо не виждам, нали? И тук е джунгла с езера, а там е блатото. А, малко оцелот! Котю! Та сега ще направя едно кранче, с което се взима смола от... А, това ми е новата мина. Не съм намерил, има малко уран. Обаче ще ми трябва после желязна кирка, за да го направя. А, за желязо нямам още. Аз си ковчег нямам още, ама са, нали? Това да не ви прави впечатление. Сега ще си взема малко дърво да направя ковчега си оставя глупостите. Та иначе в този свят бях намерил супер яките неща, нали, NPC сел си бях намерил и изоставена мина и за че се прееба света. Какво стана и аз не знам. И просто го издух много солидно, нали. Ради малко ковчег мисля, че ще е задоволително за сега. Ето този чест. Ще го сложа тук. Него ще пъхна разните ми там глупости. Опа, не тук. Сега ще си направя още една кирка да ям. Така. Добре, а тия въглища не ме работи тук. Тук ще ги сложа вътре да седят. Сега тук ще направим Waypoint Home. Home 1. Това ще бъде с зеленото, как се правеше. Ага, и малко по-светло. Окей. Тук вече ми е Home 1. И сега го изключвам. Защото в момента не ми трябва. И сега, опа, чакай. Сами трябваше дърво всъщност. За да си направя... кранчето. Три тап. И още едно от някъде да изкопаеме. Охо, оцелот. Всъщност как ще си направя армия от котенца. Но ми трябваше шима на риба, за да ги пана. Поне такова си спомням, беше така. И нещо храната ми не е на добре. И ако намеря някакви животни в блатство, задължително трябва да ги убия, като пич. Да им взема месото. С още по-голям пич. Сега ще направим ето кранчето. Така, с това кранче ще мога да си взема смола. И отиваме на там. Това е моята бърлога новата, не като другата в другия свят. Това беше в дупка в планината просто. Сега отиваме на сам. О, крав. О, краво. Днес е най-лошия ден в живота ти. Също и последния. Хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Така. Охо, сестра ти. Айде. Добре. Ще съберем малко гъби някакви тук. Тук са каучкови дървета, каучкови дървета. Още една крава. Ела бе, муци. Де отиде? Ела не бягай около късмета си. Имам достатъчно за бутуши. А ти колко много котки има тук, оле, да ще направя воинство. Заваля дъжд. Това не е хубаво. Мразя дъжда.
Та, ето това е каучкото дърво. Познава се по това отгоре да стърчи. И сега идваме до него и почваме да го чупим, защото ми трябва фиданки да си се засаждам. Аз мои си каучко дървета. Ето, взехме една фиданка. Така, те са много важни, защото тия каучко и дървета пускат, нали, съответно, смолата им каучка. От нея се прави гума. А гумата ми трябва за изолация на кабелите. А с тия кабели ми трябва за машините. Но по това дърво не виждам. В принцип има едни такива като жълти дупчици по тях, като пъпки, които трябва да изсвръцката от там смолата, ама нещо това няма. И нещо на кед не ме кефи така работата. Няма това има ли? О, ей тайма. Така, фаш, това е. Даже има и achievement. Ще взема сега. Има achievement. Sticky situation. Get resin from a rubber tree with a tree top. И сега, бум. И взехме. Те ще се малко до 15. И вече имаме малко смола. Това е хубаво. Продължаваме ги чупа, защото наистина ми трябва да шибаните им фиданки, за да мога да си направя една гора с такива по-нататък. И в малко по-напреднал етап, като ти направя екстрактор, вече няма да имам проблеми с нулата, но просто в началото е по-така. По-така сложничко, за да се направи, за да се намери смоличка. Пък и най-голям процент да ги намериш тия дървета има само тук в блатото 30%. На всяка друга да е много по-малък процент. И това е много, много дразнещо. А даже на картата си виждам и къщата. Добре. Добре, с още малко. Аре бе. Ще имам неща има. Ага. Добре, вече имам 5. Добре. Сърем още малко. Ема това дърво дали ще мога да пусна нещо. Някаква друга фиданичица. Или смоличка малко. Por favor, oh shit! Махи се, копале. Не! Не! Бати, ще ми е крипа, разбираш. Всичко преба. Дай го, сега трябва да оправям тука. Е, бати шибания крипър. Много ми мразят тия крипъри обаче. Добре. Те друго да има такова. Но това порасен има някаква друга дупчица. Не, още добре. Но има къде да има такива дъвчета. О, животни. Ще ме ги посетя и тя. Овце. Нямам ножици, но ще ги убия. Hey, how are you? Die, bitch. Die, bitch. Убия само три овце, само три по новите. Die, bitch. Yes. Та реших да не го снимам, в смисъл, постоянно. Като да снимам и да играя постоянно, в смисъл. Ще чат пат ще играя между епизодите малко така, защото едва ли ви ще ви е интересно да се да копая под земята. О, там има вулкан. Охо, гледай какво става. А? Този епизод е хубав, гледайте, има вулкан тук. И камъка също е нов. Ето е направен вулкана в него. Само че трябва да хапна от такова, защото ще умра. Камъка, където виждате там е такъв базалтов кобалт. Базалт, в смисъл базалтов кобалстон, така съм води, мисля, че. Това ще взема малко такова. Ето, казва се базалт кобалстон. А кутията така най-горе на вулкана, трябва най-отгоре да има. О, стъмва се. Това не е хубаво. Значи първо ще ви кажа, че вулкана си изригва от време на време. И не е желателно да си строите къща до вулкан. Нали, за
новите играчи на TechKit, не дайте, защото аз си бях направил веднъж и къщата ми, разбира се, си отида. Много скоро постижно. Сега ще се качим горе на вулкана. Ето тук си има някаква лавичка малка. Но камъка от вулкана е много готин, черен такъв, много готин. И разбира се, си като нормални кълъсто, може да го изпичаш, може да правиш брикове с него. И е много готино. Може да направя... А, даже може да направя къщата от такова. Ще изглежда много badass къща. Ако намери мрамор, мога да направя някаква шарена къщичка с такова и мрамор. О, е. Те ще дам още 2, да имам 32. И се пуска на waypoint. Добре. Сега, внимателно трябва да навигираме този вулкан, за да не се пребие, защото са само две бутчета. И няма да е хубаво да взема да умра. Което ме подсеща. Е, това е хубаво. Death Point. Като умрете, ви прави waypoint на място, където сте умрели. Добре, копаре. Убили пресет. Шит. Добре. Мири, трябва да ми много бързо пържолите ти копале. Преследваме някакви зомби. Това не е хубаво. Време да... Пак не мога да спринтирам. Добре. Добре. О, пусни две връвчици, кучко. Пусни две връвчици. Две връвчици ми трябва. О, ес. Добре. Пак. Почти съм стигнал. Почти съм стигнал. Няма да, няма да умра от крипър, няма да умра от крипър. А може и да умра от крипър. О, шит. О, фак, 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 фак. Шит, фак. Не искам да умирам, бе, не искам да умирам. Добре. Не искам. Да. Умирам, още съм. Млад. Още съм. Не. Yes. Yes. Пак. Много крипър има тук. О. О. Право се изпотих от напрежението даже. Е, бах ти работа. Мале. Това е useless. Yes. Ном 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 ном. Още напрежал ми трябва. Аре, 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 дай, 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 yes. Добре. Добре, сега съм по-добре. Сега съм по-добре. Покрива ми все още го правя. Виждате как съм мастър, нали? Направо съм страхотен. Сега. Тук трябва да има разни промени. Малко разширение да направя. Защото къщата ми вътре доста нерадна и това не ми харесва. Така че ще го разчистим и така малко. Добре. Това чест. Ху, ще го свалиме. Сложи тук въгъла. Това до него. Тая печка. Тук. Пъхаме и това. И са всичките глупости отиват. Тук. Правя сега легло.
Слагаме леглото. Заспивам. И ви казвам чао, мои мали падалани, надявам се този епизод ви е харесал. Този свят ще бъде много по-епичен от другия, обещавам ви го. Се чувам следващия път, ето тогава нека силата бъде с вас винаги.